Опа. Така, съжаляваме за прекъсването. За съжаление, можем само 10 минути да записваме на Bandicam и затова ще качим и в тази част. Така. Това е парт 2. Така. Миса иска да погледне какво е в Friends листа. Не. Това е приятелствата, които имаме. Аз съобщо имам 98 приятеля, защото са били трети и сега радвам тези, които са ми приятели на мен. Така, това е моето гадже Файмво. Знаеме, че то е нещо като кавай стил, обаче аз не харесвам кавай момчета. Моят стил е по-странен, а пък, нали, на моята приятелка все пак. Зори. Да, на моите приятелка Зори. Не точно се познаваме често, но, нали, се живея над тях. Тази игра е супер яка и затова реших да живея точно близо до кооперацията на Айнво, защото искам да го развия този акаунт, дала съм сигурно милиони за този герой и толкова пари и сега помагам на моята приятелка Зори и тя да си развие акаунта, защото не желая и тя да е такава, както помагам и на моята другата приятелка Саби да развие акаунта си с сигурно максимум 100 пита, на тях двете искам да ги развием така, нали, който знае нейните акаунти и адептал и секси да играчи, на моята сестра приятелки, Princess with all the heart. Ако някой може да помогне за нейния акаунт XDLishDX, ще бъде много приятно. Ще го напишем ето така. Ето така, като помощ. Не мога да... както да... Извинете. Говоря малко. Така. Ето така се пише акаунта. XDLishDX. И така, ние... Нека да напишем и друг. Например, ако може да ни дадат на моята приятелка този акаунт. Ето този. Защото този акаунт по принцип е не точно създаден от нея, но е важен за нея, защото е от най-добрата й приятелка. И затова, дали, след пак желая да го има този акаунт. И извинете за прекъсването на това. Ето това са двата акаунта, XDLishDX, но моля ви, не се казва Далиша, а Алиша. Да. Всеки я нарича Далиша, но е Алиша. Така, това прекалено късценваме. Така, гетмачът. Аз съм ги правила. Изидора, Александра иска да види как се прави гетмач. Гетмачът. Добре, сега ще покажем. Така, Изидора. Готи. И цъкаш. И виждаш ли този мъж, например, и цъкаш, например, ако не го харесваш, цъкаш хит. На мен лично не ми харесва. Ако цъкнеш това, е готино. цъкаш това. И така почваш да създаваш приятелства и такива работи. Това ми харесва. И така нататък. Този може би, но не. Така създаваш приятелства, имаш, може да се свържиш към някой, може да имаш парите, всичко може да се създадеш в тази игра. Създав тази игра, откакто съм сигурно малка и съм свикнала да играя. Това е странно, ми харесва мъже с голями глави. Този не ми е симпатичен повече. Така, стигнете. Този е хубав. Не ми е от най-любимите. Този не ми харесва, защото е много слаб. Прекалено слаб. Аз не харесвам такива. Така. Може би този, защото е отнел доста време за да си направи акаунта. Така. Това е трогателна снимка между двама любени в Айнво. Аз харесвам любовта в Айнво. Айнво е моят живот. Да. Аз и моята приятелка Зори, както и Саби, ето свършиха. Готови сме. Имате 50%. 50% хора сме добавили, са желани и трябва да изчакаме няколко минути или часа да видим кой ще я приеме. Така. Не цъкайте кредитите, защото е неизбежно.
В смисъл, от това трябва да си купуват кредити. Ето аз от Не тук се повече заблуждавате. си купувам ето това за 50 хиляди, най-много си купувам долари, както и от 20-те съм взимала, и от 10-те, и от 5-те. Но само един-два път съм взимала от 5-те, но най-много от 50-те. Да, но винаги когато си взимате кредити от IMVU, които се купуват, трябва да си направите регистрация в PayPal. Така. Ако не ви е ясно за какво говоря, ще ви напиша програмата. Така, сега ще чакате малко, да я напишем. Ето така се пише, чакай, извинете, опа, е така, PayPal. Сега да ви покажа в IMVU едно нещо. Ето виждате, че може на Visa, може на Dex, не го разбирам точно, на Mastercard и на тези двете. Аз имам на Mastercard и на Visa. Освен това, и тези двете, Това е Discoverite. Тази карта не е толкова важна, най-много на Visa и на PayPal и на... да, но Mastercard. тези трите карти сега, които ще ви покажа, ето тази и тези двете са английски карти, с които е по-лесно взимането на кредити, защото едно момиче на име Джулия Александрова се опита да си вземе с българска карта кредити и се дръпнали малко повече от парите. Да, защото е била на Visa, но нейната Visa е българска, а тази Visa тук, както е на... тяхната е американска Visa, а на нейната е българска, няма как да се получи, обаче и дърпат с нейната карта. Защото на американската Visa не дърпат пари. Така, Николета Алезандрова иска да знае как се пише на шефките, ако им се открадне акаунта. Ами ще има парт 3 за това, Да, защото сега ще забива малко. така, не искаме сега да забива. ще покажем на Александра FinPeople. FinPeople. Така. До тук може да търсите примерно българи. Тук Ето виждате от градовете. и почвате до А. Не, даже до Б. Ето Бразил, България. Така. Бразилия, България, откъдето... Ако примерно не е на линия, ако примерно не го намирате, примерно ще напишем Хавай. Хавай беше 12. Тя не е на Виждате, не е на линия, затова виждате това онлайн now и го ремувате. Но когато не ви излезе, означава, че нещо е станало с героя. да. И не се отваря. Така, нека да излезем с FinPeople. Ето, разбра как е. Ето, чакай. Ето това Only Now, Creator, H, VIP. Тук си търся какви. И ето вижте Woman and Примерно, ако цъкнете Woman, ще ви дадат само момичета. Ако цъкнете само, нали, мен, значи само момчета. Значи, Да. готова си. Тук има доста момичета. Така. Тази е випка. Ето сега да видите колко хора в момента са на линия в IMVU. Ще има клипи как се правят хубави акаунти в IMVU. Ще има и как се правят кредити чрез IMVUtuber. Сега малко ще ви покажа. Ето вижте колко хора парчето. има. 52 202 people online now from 89 континента. В тази игра участват от 79 континента. Това са много. Така. Тук пише Countries, обаче по принцип са континенти. Смисъл, смятат се такова. Така. Както и да е. Chat Now. Не ни е питал никой за Chat Now. Да, в момента няма нищо предполагам, но все тая. Така. Шопа показахме, дресвата показахме. О, да, Пулс. Никой не са казали. Тук се пише. Сега ще ви кажа кой ни е питал за Пулса. Мариета. Мариета Александрова. Тук се споделят различни тайни или разни така, като например новини. Ето, тук са написали, например, гаджето на моята приятелка. Hey, yo, здрасти. Yo, добро утро, I'm back online and I just want girl. If online tell her if we can talk, nobody. Тук Рени 5, линка отчаяна съм. След 10 секунди почваме парт 3. Така, обичам и на Яни.
Така, Знам, стига. тонки, свързвам. И така, 3.